Здравейте, аз съм Антония, моден редактор на списание Ел България. Днес сме се събрали, за да снимаме октомврийската модна сесия за нашето списание и се надявам да ви хареса нашия поглед към 50-те, защото ние наистина се забавлявахме много. Здравейте, аз съм Темелко Темелков и съм моден фотограф. Днес ще ви покажа как можете с ето този апарат да направите модни снимки. Ще видите как може с един Canon PowerShot S95 да направите модна серия за Ел България. Да, може да се направи модна серия за голямо списание с малък апарат, стига да знаете как да го направите и точно това ще ви покажа днес.